Добър ден на всички! Първо искам да честитя на слушателите на вашето предаване и на вас, Виктория, настъпилата нова 2024 година и да ви пожелая с много усмивки и добри намерения да си представите новата година като едно увеселително влакче, на което сте се качили в парк, който е уникално ново технологично място и като едни жадни за нови приключения деца, да затворите очи и да се отпуснете в ръцете на технологичното забавление. Колко пъти казах думата ново, не знам дали някой успя да забележи, но няма с какво да я заменя. Очакват ни години на технологичен скок и на качествени изменения, както в обществения живот, така и в битовия, в ежедневието ни. За да ви дам една бегла представа какво имам предвид, няма да ви говоря на астрологичния език, което пък би звучало по този начин. 2024 година ще бъде белязана от голям брой нови цикли, които са важни за плана за развитие на цялото човечество, като цикълът на Плутон във Водолей, цикълът на Плутон и Марс, цикълът на Юпитер и Уран, цикълът на Сатурн и Марс, цикълът на Марс и на Нептун, цикълът на Марс и Уран, цикълът на Марс и Юпитер. Всеки от тези 7 цикъла ще изпълнява своя собствена програма. Продължителността на циклите от 2 години и половина до 250 години. Това говори за важността на 2024 година за целия свят. Сложно, нали? Да. Хайде да го преведем на нормален език. Език понятен като за първия ден на годината. Астрологията трябва да показва посоки, да дава варианти, да има алтернативни пътища, да е полезна, както прогнозата за времето и все пак държим на фокус и не забравяме, че всеки според собствената си сила на свободната воля ще предприеме действие или бездействие по отношение на прогнозата на астролога или синоптика и ще тръгне на път през Петроханския проход в зимна снежна нощ с летни гуми или ще остане на гости на приятел в София, хем да се видят и да поприказват, хем да изчака подходящи условия за достигане на крайната му цел. Берковица, например. Чудесно! И сега да си представим, че аз като астролог имам понятие за движението на небесните тела, така че да мога да планирам като един диспетчер в БДЖ времето на движение и избора на пътища, така че да помогна на клиента си да стигне от Варна до Видин. До тук изглежда сложно, нали? Понеже нямаме подходяща директна магистрала и понеже държавната ни железница предлага не много и изключително неефективни варианти за придвижване. Но все пак, да не забравяме, ние чертаем път и следваме посока. Правим информиран избор. И сега да си представим хода на движение на Юпитер през 2024, планетата, която дава разширение в мисленето и тя е добротворец, дава ни, помага ни. Очаквано за Юпитер е да се зарадва на нашите пориви, да следваме план и да имаме цел, да стигнем до Видин. Е нашата цел. И ще ни помогне, като започне да предлага и да ни залива с информация и с варианти. Ще ни даде вяра в нашите способности да изпълним целта си. Хоп! И Юпитер започва да активира знака Телец в първата половина на 24-та година, като дава възможност на родените по знака на Телец и даже на тези с асцендент Телец да се развиват, да са успешни, да си стигнат лесно и леко целта. Като мен. До толкова Юпитер е щедър. Толкова Юпитер е щедър, че много ви моля, пазете се от прияждане, напълняване и всякакво прекаляване. Някои са склонни да прекаляват с процедурите за лице. И точно докато Юпитер е в Телец, аз очаквам тонове, ботокс и филари да са поставени много и не на място. Ужас! Тук на помощ идва астрологията и ви казва: напълнете си душата с любов към себе си, а не с килограми шоколад. За да ви помогне Юпитер да получите полезни знания и да се апгрейднете по-качествено, на 26 май ще премине в знака Близнаци и ще остане там до 10 юни 2025 година. Това е време на експанзия в комуникациите, пътуванията, новите проекти, обученията. И така, че планирайте предварително да разширите връзките си, да вземете курсове, да подобрите знанията си, да изучавате чужди езици, да напишете книгата, за която говорите от 10 години насам. В света ще има промени в областта на образованието, неговото качество и начина на разпространението на информацията за учениците. Ще има повече библиотеки, книжарници, вестници, списания, нови източници за информация, клубове по интереси, различни курсове.
Държавите ще налеят повече пари в информационното поле, туристическите маршрути и качеството на комуникациите. Годината е добра за започване на нови неща в областта на културата, интелектуалните и образователните проекти, рекламата и туризма. Страшно ми е интересно, още повече пряко касае моята зодия половината от това, което обяснихте. Съвсем чиста случайност, може би, не знам, но определено звучи като да е лесно, особено за хората като мен в сферата на журналистиката, на каналите на информация и въобще. Да, точно така и ще ти издам още много интересна информация за какво ни очаква през идната година и ще засегне, чуй сам, следващите 250 години напред. Представяте си какви неща може да планира астрологията и колко напред да погледне. Само, че погледа ми днес напред е с очите ми днес. А те са видяли само този свят, но на нас ни предстои да живеем в един напълно нов свят, такъв какъвто е описан в книгите жанра фантастика и такъв какъвто го описват футуролозите. Да, но това повече е хубаво или повече не толкова хубаво? За какво точно говориш? Предстои ни да преживеем преминаването и движението на планетата Плутон от знака Козирог в знака Водолей. И нарочно избрах да кажа думата да преживеем, защото ще ни се случи на нас. Ще сме свидетели на всичко съпътстващо този цикъл и следващите щастливци след нас ще са тези хора, които ще живеят тук в периода 2270 година, 2288 година. Даже само изричането на тези години трябва да ви накара да се потупате по рамото и да си кажете: хей, аз съм късметлия, избран съм, нека да го преживея с настроението на едно дете, пред очите на което се открива сцена и започва спектакъл. Той е зрелищен, модерен, пищен и главозамайващ. И така малко конкретика. От 19 ноември 2024 година планетата Плутон окончателно ще завихри водолейската енергия и така до 2044 година. Човечеството ще навлезе в един дълъг период на промяна в системите на управление, контрол, финанси, политика, на промени в виртуалния свят, науката и самоусъвършенстването. Просто не може без да участваме в процеса. Съвсем нормално. Пътят към демокрацията и свободата ще бъде дълъг, свързан с разруха и съзидание и неочаквани обрати, провали, но и постижения. Науката, мистичните направления, инструментите за самопознание, интернет, космосът, експерименталните области, медицината ще се развиват много активно и ефективно. Хората ще открият много нови неща, които сега ни се струват тотално фантастични. Топ темите ще са енергетиката, екологията, изкуствения интелект, невронните мрежи, различни нови технологии, подземни, полезни изкопаеми ресурси, роботика, дълголетието. Хората ще имат възможност да покажат своята уникалност и креативност, но за това ще трябва да работят усилено върху себе си и непрекъснато да се развиват. И така, за да стане по-разбираемо, ще се върна на примера ми с желанието на един предполагаем мой клиент да стигне от Варна до Видин и търсеш съвети от астролога как да постигне целта си. Какво ще му кажем сега, Виктория? Нямам никаква представа. След като знаем какви са тенденциите, описани от тази планета, ще му кажем... Ще му кажем да си ново превозно средство, например. Да, някакво по-модерно. Така. Точно така, да е ново, да е модерно, да е иновативно. Директно му казваме: измисли си го, създай си го, ти си твореца, свободата да измисляш и да сбъдваш, ти се даде, лети и си представи, че клиента ми измисля как да се качи на дрон или някаква друга летяща кола. О, не! Да, това към момента наистина звучи много фантастично. И лудо, нали? Да. Но не случайно Иван Вазов ни завещава израза лудите, те да са живи. За тези смели луди глави се моли още чорбаджи Марко от Подигото. За тези смели нови млади хора, които идват след нас, ви моля да се оглеждате и да им дадете път. Те идват, за да рестартират света, какъвто го познаваме. И това не е действие за ден или два. Няма да стане с щракане на един бутон, макар че нищо не е невъзможно. Ще мине време и ще си дадем сметка, че нищо вече не е същото, но е станало толкова бързо, че някак си в нас има вкус на магия, на фантастика, на мистика. Като си говорим така, интересното е, че аз в самото начало на разговора предполагах, че ще
си говорим за някакви такива по-астрологични неща, като ретроградния Меркурий. Аз съм много така некомпетентна в тази област, но, например, ви сте се сетих за това. Добре, хубаво хайде да опростим разговора и да кажа няколко думи за ретроградния Меркурий, с който често ни плашат, но аз ще да го разкажа в стил пътешествието ни с влака от Варна до Видин. И да си представим, че купето е пълно и вътре има 8 човека. И в периода на нормално движещ се Меркурий, някои ще започнат да говорят с другите, ще завържат разговор, могат да се скарат по някоя тема, нали така? Да. Да, защото Меркурий на ниво ежедневието ни, той ни свързва с хората. Това е функцията му. Да, а сега да си представим, че това е пътешествие на 31 декември 2023 година. Меркурий е все още ретрограден и така ще бъде до 2 януари 2024. И същите 8 човека пътуват в това купе. Нека да обърнат разговора към себе си. Нека стане от диалог в монолог. Нека насочат пръста си не към човека от среща, а към себе си. Да бъдат собствения си критик, да се затворят за комуникация навън, да правят нещо с ръцете си, да общуват със себе си. Защо не някой да плете плетка, защо да не решава кръстословица, вместо да решава проблемите на някой там във Фейсбук. Така по-лесно ли звучи? Да, определено. И това са малките съвети, които много се радвам, че имах възможността да дам на вашите слушатели и още веднъж да ви пожелая усмивки през новата 2024 година.